И здравейте, ние сме Бързър Гейминг, аз съм Марто. Аз съм Ицо. Аз съм Пеп. Днес ще снимаме на The Walking Да, Dead. точно Walking Dead. Аз сега ще започнем от първи сезон. И разбира се, ако не е очевидно, ще започнем от епизод 1, защото... Кой не играе в правилна хронология? Това е все едно да... Това е все едно да гледаш някакъв започва от трети епизод, после играе по първи, после четвърти, и после втори и накрая пети. Що поне? Да, защото ще е много тъп. Кой друг би направил такова нещо? Марто. Да. И Да ми ако добре. някой епизод е интересен. Не, то всъщност това няма никакъв смисъл. И сега разбира се в началото малко скучно, защото нали само се воз в кола и то говори, обаче ще Пътува видите. 10 минути и после си талкат и му кажеш факю и с катастрофирате пак Да. не. И нямам какво там, защото... Спря спомняш. Наверно, с тия спойлери, поне трябваше да направим спойлер на пати. Такива хора като тебе не ги понасим. Те само спойлват неща. Да и Това си е верно. Значи ние сме то негъра, Да, също. чернокожи. А той не, так не гледа много странно. Well, I reckon you Не need to трудно do това it. негър има яка брада. Сега, какво ще викаме? Такова, Does it има ли really значение matter? всъщност? Nah, not much. Така ли? Now, Няма I've driven значение, a няма bunch какво. of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I Да, get to знаем, having to това do така it. говори много. Такова са. Every time? Every time. Якото на тази игра, че имаш избори, какво да казваш? Това е интересно, защото е нещо интерактивно така. Доста хубава игра. Да, доста по-различно от каквото обикновено се вижда. Предните игри. Да. Аз не съм сигурен, обаче не знам дали има различни краища играта точно. Може и да има. Всъщност, да видим, че... I followed your case a little bit. You being a Macon boy and all. You've got an opinion, man? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven Може да guilty. има различни краища, защото нали все пак се дават опции. Да. И игра се трябва да мине по различни начини. Сигурно тия програмисти е било малко погано, защото трябва за всяко едно нещо да програмират три различни начина на как да мине това. I got nephew up here. Малко сигурно е било досадно. Going Но on разбира 6 се, years. играта е доста хубава, поне не е направено нещо разочароващо. М. Защото е много гадно, когато чакаш. Примерно, ако е правят много време и нали, ако чакаш нещо всъщност. Ако чакаш някоя игра много време, накрая се окаже разочарование. Но You might have the right to remain silent, but it Shake doesn't up. mean I gotta be. между другото, Diablo 3. Двойката е по-хубава. Regardless, could be you just married the wrong woman. Защото тройката е някаква от колко? 12, 8 или 12 години. Fuck you. Иначе всъщност да Diablo 3 е смотане малко. Не знам, аз не съм голям почитател. Тя е хубава. Пишете в коментарите, ако поредицата ви харесва. I found this man once. He was the worst one. He Да. wouldn't stop Hey, going on about how Всъщност he ще used to do. продължаваме с него само за и He was an тролваме. older fella. Big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. He just wailing at Ако you. харесва Said те, he пак ще го wasn't in. правим, защото ги Crying харесва. and snotting all over right where you're sitting. Нали все пак, кажете ни мнението си и ще го оценим. Също си няма. Също ще го оценим. Поне аз ще го оценя, вие не знам за вас. Вие сте някакви тъпи манафи, които само искат пари. Еми, не знам, не го правим. Всъщност правите за пари. Еми, не го правим за пари. Всъщност, за разлика те ние няма подпишки за пари. Maybe he was innocent. Имаш доказателство? They caught the fucker red-handed, Показвай. stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. Айде, He показвай. sits in my car screaming Ами, bloody значи нямаш murder that it wasn't доказателство. him. I think he actually believed it himself. He
goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one После for you. играта ще стане по-интересно сега. Да, са малко скучно, защото нали... If I do say so. Шит! И катастрофата и тук. Полицайите нещо много разно се добре. Братя, Все едно някаква кукла. Нека само... И по-скоро стресът за някакъв интересен пример няма значение, защото сега се събуждаме и... знаете какво става, нали? Сигурно сте гледали друг плей, фабита сигурно нашето ще е много смотано сравнение с другите, защото ние сме, нали... Не сме най-интересните хора, но сме много тъпи. И какво? Не е ли истина? И тук нещо съм си направил кръка. Срязали сме си контрола. Да. Няма много хлема. Всъщност, не, това изглежда доста по-сериозно отколко. Аз, то всъщност ако беше някой нормален човек, нямаше да може да се стъпва изобщо на това. Сега, Да, обаче той е него. Те всички знаят, че негрите са Издържали копелето. overpower. в сравнение с нас, Ами да. ние просто сме много тъпки хора сега. I need to Просто си get излезеш. myself out that window. Добре, дърпаме се така. С две, разбира се, цъкаме и айде. Излизаме. Долу. Как се преби? До доста високо сме паднали. Ами малко си липчи. Добре, 5. То от 5 метра нищо няма да ти стане, като паднеш, нали? Ами ако си класиш. То абсолютно нищо няма да ти стане, ако направиш една така гънна катастрофа, нали, в 5 метра. И сега ще взимаме тук патронче. Сега ще трябва сигурно ходим от това, защото... Пушка твърде много. Бате, все едно е такова. Тук виждам някакви програми с един кръг и това лежи тук. Officer, Изгазена плотка. Ами той всъщност е... Вземи ключата си и махнеш блъзни. Какво сега ще отключваме? shit. Между... Първо, той гледаше много смешно сега. Второ, много е сакат. И трето, трябва да вземе... Що ги взе така бързо? Някакъв... Много е страх. Това внимателно. Ама първо, нали, трябваше внимателно. И изведнъж някакъв само ги взима рязко. Малко не го разбрах това, ама няма значение. Officer. Добре сега. Е. Holy shit! Сега добре, трябва да бягаме на... Бягаме. Добре. Пушката, вземи пушката. Става, че трябва да взема пушката ти. После да премислиш. Да. И отново, И това от са кат. Розови. Човек просто е ранен. Ама ръцете ли са му ранени, а? Виж някакви рани по ръцете. Само крака му е наранен. Това какво, пречи ли му? Smells like shit. What the hell is this? Такова нещо. Go get someone! There's been a shooting! Просто си махнеш. Сега да... Ама трябваше да гледаме ето тук да... Да, сега ще скочим. Не. Да се представям вместо зомбите изскочили като понита. Нека само едно рок изведнъж става някаква светла картинка и гичка и... После идват зомбите и едноръците ги пострелват с лазери и ги убиват.
И така да свърши играта. А 6 съм останал. Да, доста направо. По-интересно е така. Браво, този човек бяга от зомбите. И сега влизаме, нали, такова. Отвор на атака. Сега то се преби. Всъщността... Защо ми се ще е по задник? Падна. Чуват се някакви изстрели. Колко красиви зомбита. Да супер модели направо. Плейбойчета. Знаете колко съм гладен? Hello? Anybody? Така са, какво трябваше да... Добре са, какво тук има чайник, нали? То малко куца очевидно, защото... Fill one of those teacups with some bourbon if I could. Сега сигурно ще трябва да влезем в къщата. Това предполагам, че ще трябва да стане, защото... Не знам, няма друг начин да протече играта иначе. Help! И разбира се, малко да повикаме, нали... I wonder if anybody's home. Влизам. Това е грешно копче. Влезе. Да, знам. Сега с какво ще... Anybody home? I need a little help. То какво ще ти е на краката? Coming in. Don't shoot, okay? Говоря са малко. Та къща, като я гледам, защо е Not тъмно? an intruder. One of them. Светят кружки. Ами да, изглежда малко зловеща. These people Не знам. Изглежда малко зловеща тази къща. Малко да се знаем тук. Първо искам да видя това. Какъв як еднорог. Много ми харесва. Особено по звездичките. Вие какво мислите? Секс. Плотчевата. Искам плотче. It's fake. Damn. Браво, фалшиво е. Отивах до купата за нищо. Jesus. Тук май. There's something on there. Да видим какво ще има. Maybe there's something on there. 3 new messages. 3 нови Message съобщения. 1, left at 5:43 p.m. Hey Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ann had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before the spring break. Как? Също мъж. За жалост. 11:19 Там. p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, Това може please, би. just leave the city Clementine. and take Clementine with you back to Marietta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Поне няма ли малко кружки? Left at 6:51 p.m. Гледам и аз. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you. Ого. Daddy? Оста. Това не знаех, че ще го целя от първи опит. Hello? You need to be quiet. Явно зомбите са
нападнем къща на момчетото. I'm Се Clementine. скрил някъде. This is my house. Hi, Clementine. I'm Lee. А така ще ли? You're not my daddy. No, I'm not. Това беше малко завърши съобщението. Мгм. Да, питам колко години е малко път перверзните хора. And you're all alone? Yes. I don't know where Звучи се на anybody някакъв is. перверзник само. How old are Години си. you? I'm Кола. 37. Смали си? Okay. Добре, сега питаме Where къде are са your отидете. parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think. Where the boats are? Are you safe? Сега I'm е outside of my безопасно. treehouse. They can't get in. Ага, That's smart. See? Can you see me? I can see you through the window. махаш. О, зомби. Добре, сега Q, нали? Сега, добре. Добре. Аз съм много добър. О, Пусна го с ръкавта. сега, какво? Добре, това трябва да... как я шутих. Много съм добър. В лицето му те. Да, то така се прави, бе. Лицето, В лицето. лицето, Това е тук на цена. Бе, аз съм... То така се прави. Рите я! Ами, добре, съм... Добре. Аре, бе. Бе, ти така колко шута иска да поеме, бе. Вземи чукат момченцето. Еш, чука от Клементайн, бе. Вземи. Играй! Мря. Бупта гъл, бе. Бупта мъчка не е наша. Така, бе. Обезобразих я още повече, отколкото си беше. Добре, сега сигурно след като свърши този син, катсин, аспасин, Hi there. ще свършваме клипа вече, мисля, че е станал достатъчно дълъг. Може би не. Did you kill it? Всъщност малко да. Yes. Добре. It's okay. I think she was a monster. Да, тя беше I също think so зомби. too. You've been all by yourself Клементайн in ще го this. запомни това. Yeah, I want my parents to come home now. Който момиченце. I think that might be a little while. You know? Oh, Look, I don't Значи аз know не what съм happened. гледал много, нали, мъртви, обаче и затова не съм сигурен. Играта всъщност свързана ли е към историята от сериала или... Това си е отделна. Не, смисъл, че е отделна. Може би отделно. Find защото help Да, аз смисъл. before it gets dark. И аз съм гледал няколко епизода и it's not safe at night. не съм сигурен. Ще просто отида по къща Let's go. там дървото и Stay си close to me. Ще му пускам да ти трябва да се сбият по някакъв начин. Да. Клементайн. В това име, брат. Не знам. Ще е странно, ако нали фамилията му е Брус. Или Брус. Добре, сега... Къде момичетата? Добре, ще спираме клипа тук. Мисля, че стига толкова. Затова... И това всичко от нас. Да, Чао. ако харесайте го, ако ви харесва, нали, ако не ви харесва, хейтвайте колко искате, ако ви харесва много, абонирайте се, ако не ви харесва много, Не ви задължаваме. да. Сериозно издължавам. Аз също съм. Всъщност да, ако не се абонирате, ще ви намерим адреса, лично ще дойдем и ще ви заколеме. Не. Не, всъщност няма как да го направим. Да, а пък и няма как да направим такова нещо, затова чао! Чао. И до нови срещи, нали, ще се видим в следващия клип. Всъщност Ще няма се се чуем. видим. Да, няма да се видим, бе. Абе, няма Чао! значение, просто... Разбрахте, я е.